Няколко дена след докарването на Обретенова, един ден после пладне, Чаушината обяви от прозореца да сме се приготовлявали за път. Освен петтимата другари от Ботевата чета и аз в общия синджир, туриха още и двама души селени на двата края като стражари. По този начин в един синджир ставахме 8 души. 8 души на една линия трябваше да вървим. В Севлиево стигнахме още с Видело. Намръкване отвориха нашето отделение и вкараха вътре Тодор Кирков от Ловеч и Стефан Пешев и Йонко Карагьозов от Севлиево. Както ние, така и тримата злощастници можаха да разберат вече какво ги очаква на другия ден. Никой не смееше да вземе думата, да наруши тишината. Всеки гледаше напреде си. Тодор Кирков, след едно глухо изпъшкване, вдигна горда глава, подпря се на коляно и запя: «С Богом, мила майко! С Богом, драги приятели!» Придружи го и Стефан Пешев. Кое сърце можеше да остане чуждо на тая предсмъртна песен? Ние, т.е. нашият синджир, останахме вкаменени, като че ние бяхме виновниците, като че ние щяхме да изпълняваме на другия ден грозната присъда. Страшно наказание и изпитание. Яви се един чаушин и ни обади да се стегнеме. Пристигнахме най-после в Пловдив. Часът около 6 вечерта излязохме в града по същия оня път, из който преди няколко месеца влязохме двама с апостола Панайот Волов. Поведоха ме към затвора. От най-напред мене беше ме срам да се подам пред лицата на уния, пред които се бях клел, че ще падна под байрака на свободата. А сега се мъдрях вързан и опетлан пред заптието. Не съм бил сам, добих малко нравствена сила. Млъкнете вие, заклети врагове на българския народ, когато не преставате да хулите, че той е лишен от патриотическо чувство, че той не знае да умира за свобода и цел, че неговият единствен идеал е паричката. Лъжете вие! Това аз научих същия още ден, когато от напрегнато любопитство да узная едно от друго и да се видя с приятелите си, на които да забележа да не правят никакви знакове, от което може да се заключи, че се познавам с тях, нарекох се, че отивам да се разходя. Тук те се спуснаха по диреми измежду множеството и напълниха разните отделения на реторадите, дето се захванаха помежду ни горещи питания и отговори за едно, за друго, повечето, разбира се, около бесилката. «Моята работа е най-чиста», обади се доктор Васил. «Тие дни ще ме пребесят на 2 на 3, за което е решено вече от преди 3-4 дени». От най-напред аз не повярвах тая горчива новина, защото докторът с такова хладнокръвие говореше, като че се извиняваше пред някого, който го кани да вземе участие в някой приготвен му обед. Млъкнете вие, заклети врагове на българския народ, когато не преставате да хулите, че той е лишен от патриотическо чувство, че той не знае да умира за свобода и цел. Котел, 3 марта 1877. Брате Никола, аз съм още в родното си място, но какво да ти кажа? Живея като в африканска пустиня. 6 месеца става откак съм се освободил, а още никаква работа не съм захванал. Знаеш, че в страната, дето се намирам, новините липсват, а пък да ти пиша за минали работи, нямам толкова с пари да купя книга. Русе, на Кирил и Методий, 1879. Брат Тихчо,
Тук хората ще си изподерят очите за чинове и служби и да вземат без пари коне, които оставиха русите в България уж за сиромасите. А то ги разграбиха чурбаджиите. Нови книги няма. Недей си изкривява толкова много словата да приличат като на бозаджийска кобилица. Поздрави, Стамбулова! Страшно е свободното слово, велика е неговата задача.